Това е точно това по мене. Какво е? Това са преталите ги вадят от шахтът. Не те гледам. Последът е заболел, вика се пише, да проведе, вика извади го, вика. Извади ги претали, вече ги радио сърце. Не, сладни сладни сме. Коти хора, влагани, претали, бе. Таки са, вика, два дана стоеше, пише, че не бях хора. Много е топло, кайло. Да, много е го. Натрия ладно, без да ги намам. Но взгляд на време.